време в 9:30, което наше е 11:30. Но предполагам, че доста по-рано ще стане аз. Сега те като свършат, аз ще видя с тях и ще ги питам, нали, точно как стоят нещата. Ами да, но то понеже той се бори за индивидуална квота, то ще има и от... Ало, това чуваш ли? Значи той се бори за индивидуална квота. Те ще играят и 8 отбора за отборни квоти. И то много ще се проточи, но ние поне не чакаме отборна квота. Затова предполагам, че доста по-рано ще стане и аз. Ами ще ти дам, да. Ами, веднага, щом говоря с тях и си изясна как са нещата, ще ти кажа. Иначе в събота в 9:15 са ми резервирали такъв трип по олимпийските обекти, но аз си казах на Ивчето, че още да, тук е всичко пълен шит, честно.